Промяна на транспортната схема на община търговище влезе в сила от 1 януари във връзка с задължението за осигуряване на безплатен транспорт на всички ученици до 12 клас. Поради очакваното значително увеличение на пътниците по няколко направления се наложиха и корекции, които са одобрени от общинския съвет. Те са съгласувани с исканията за изменения в часовете на потегляне на автобуси от междуселищните градски линии, поступили от директори на професионални гимназии от търговище. Измененията в график се отнасят за автобусните линии от за които ще потеглят в 6.30 часа от града и 7.15 в обратна посока. Делничното маршрутно разписание по линията Търговище на Дарево пък ще се изпълнява с влизане в село Осен, а автобуса от Търговище за Пайдушко ще потегля в 6.15. Община търговище проведе всички предварителни разговори с превозвачите, обслужващи линиите и скметовите по населените места, за да осигури безпроблемно въвеждане на промените. Правото на безплатен транспорт за всички ученици до завършването им на средно образование е регламентирано в Закона за предучилищното и училищно образование. До момента това се отнасяше само за учениците до навършване на 16-годишна възраст.